Здравейте, аз съм Илия Златков. Днеска ще играем, ако я знаете тази игра. Айде сега, кажете ми, коя е тази, а? Коя е тази игра? Коя е? Да ви кажа ли? Това е Pixel Gun 3D. Мога да се играе с приятели, мога да се играе с всеки, мога да се играе и такива неща, накратко. Започваме този път на време. Ето, както пише тук. Е, тук разбираме и играем. Избираме. Ако ви хареса това видео, лайк. Разбира се. И започваме. Сега ето, както виждате, ние сме 4 човека в момента. Сега се присъединявам. Сега да стрелям тук всички там на Каим. Чакай. Е, този тук кой е? Ама това не става за нищо. А, стрелях го. Така, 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 стрелям го. Така, много добре. Много добре. Е, този пък откъде стреля? Този пък откъде се за... Така, така, аз трябва да бягам от тук, приятели. Аз трябва да бягам от тук, защото... Как да ви кажа? Има много... Не. Слагам нещото. Я скъде да знам какво. Стреля. Само че. Шит. Хоп. Хоп. Скилмув. И не. Сега започвам от начало. Ага. Къде са тези маймуни тук? Пак този от динозавър, пак от къде стреля? От устата си ли? Този пък какъв пистолет има? От 1456 година. Наистина, откъде има такъв пистолет, и аз не знам. И така. Ето го. Ето го. А. Има ли още? А, има още. Това не може да бъде. Този път тук не е с чакане като модерн комбат. Чак накрая да те застрелят. Тук веднага си готов. Заето трябва да се пазим. Важно. Някой ще пази тъпия си изход. Аз пък ще гледам нагоре, окей? The fuck is this? The fuck is this? The fuck is this? The fuck is this? Аз стрелях голову. Викам като жена знам. Майко, този пък от каре са за приятели. Е, оплаших се, приятели. За теб, приятели, за тебе, бе. Не си гле, не си ли гледа стената? Пъка стената. Майко, този пък кога? И, майче, победихме. А, не. Не победихме. Но продължавам пак. Разбира се. Ето. А, значи веднага ми идват. Така. Е, поне че го убих. Малко ме изплаши. Така. Ето този горе. Ехе, как го застрелях? Приятели, ще се видим, когато съм готов, защото трябва тук нещо да направя, окей? Айде, ще се видим. И пак съм тук, приятели. Трябваше нещо да свърша, извинявайте. Но, извинявайте. Така. Този пък не умря ли, а?
Ego е този тук, какво правиш? Щит рожден ден. Този пък откъде? Този му пък много живот, е този пък средно. Бива си го е този, черния. Ние сме на четвърто. Е, поне застреляхме двама и пак загубваме, но нищо. Нищо. Пак продължаваме. О, някой напусна играта. Сега, ако останах сам, аз направо съм готов. Ако останах сам, не знам. Не знам какво правя, приятели, ако останах сам. Защото никой не виждам от тук. А, да, виждам. Ето го. Аре, стреляй го. Ого! Ей, благодаря за змията. Аз благодаря, че имам змия, защото ако бях няма... Стеше да не ми спасява живота. Е, току-що някой умре от моят отбор. Е, пък този кой? Пе, оплаши ме този, който е да... Е, не ме интересува, че има не много зомбита вътре. Е, от този трябва да се кръвне малко. Е, пазете се. Добър ден. А, ти няма да ми узми... Ти няма да ми убива змията, ей. Маймун Джегинс. А, нямам. Окей, ще си ползвам аз снайпера. Малко повече. Ама откъде? Ама откъде, бе? Снайперист. Застрелях го. Хубаво направих. Ага, че те са двама! Приятели, те са двама. Приятели, аз ги убивам. Това не може да бъде. О, мерси, братко. Да си жив и здрав. Танж. Ага. Този пак откъде се зе. Така. Пази се малко. Пей оплашен. Тази. Не. Бомбата. А, не, бягам от тук аз. Къде е този, бе? Е този един от моите приятели. Къде отиде? Ето го. Абе, този руснак ли е, бе? Вижте му името, приятели. Ето сега малко стои мирно, ето, вижте му името. Руснак ли е? Както знам. И пускам бомбата. О, шит, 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 шит. Не! И съм готов, приятели. Ама нищо, ще успеем. Е, поне снайпер има. Не. А, този пък откъде се качи там? А, с това летящото ли, бе? Че аз го имах. Ма вече го нямам. Знам го това летящо нещо. Е, значи така ли ще ме стреляш, бе? А така, спасих ти живота. Ти ми спаси моя, аз ти спасих твоя. Става ли така? Не. Е, оставете кучето, ей. Ви няма да ми токовате кучето, окей. То е на моя приятел, окей. То е на моя приятел, окей. Е, приятели, аз откачам. Ти змията няма да ме пипаш. Ти змията няма да ме пипаш. Ти котката няма да ме пипаш. Ти пък зомби, сега да не казвам. И ти така скаче. Зик! Приятели, победихме! Yes! И до тук свършихме. Ако ви хареса видеото, лайк, разбира се. Само е тук поне... Поне само да ми покажа какво има.
Аз съм първи, вижте. Първи съм с 5135 точки. Втория е Нонно, на който му спасих живота и аз на него. 4800 точки, това е добре. И един руснак, на който ви го показах, вътре в къщата. 1935 точки, това е добре. Добре, ако ви харесва това видео, лайк. Ще прави втори епизод, не се бойте. И чао! Peace!